Хей, разбрах, че са ви харесали клиповете ни. Реших да ви поздравя с нещо много интересно, нещо ново, нещо страхотно, нещо съвсем мъничко, но готино. Един виц за извънземното, което било отишло да фирка. Едно извънземно отишло в някакъв бар и гледа на първата маса, двама пияни, напукали са много яко, хванали по една ракия, по една бира, пият, напили са хората и кой им пука. Седнал там до тях извънземното и казал: аз съм марсианец, сипей ти на мене. Сериозно ли? Браво, бе! Взимал му сипал единия. Пи, нали е марсианец и спил цялото вино. После, леко залитайки, извънземното казал: абе, тъй пинах и съм марсианец, сипей ти ми още малко, нали съм марсианец. Той ли? Казал другия пияница: аз ще спя ракия. Добре, сипал му ракия и то пи, спил го. Много време станал извънземното и казал: знаете ли, аз съм извънземен. Айде да почерпите с нещо. Тогава смихнат, един от пияниците казал: брато, то спи, ама зимач прекаля. Това от мен за сега този виц. Ако ви харесат вицовете, които разправяме в следващите епизоди, които може би ще виждате, ако ви харесат поне този, предполагам, че ще има още много интересни. Предлагайте вашите вицове, вашите идеи, всички работи, които ви хрумнат, ще ги снимаме и всичко това ще бъде специално заради вас. Това от нас са FX TV. Довиждане.